Аз съм Deki961 и днес ще снимам клип как да играете Call of Duty Modern Warfare 3 мултиплеер. Теглите това нещо, ще го кача в Docs и ще ви сложа линк в описанието. Като го изтеглите, влизате в папката на Call of Duty, ето я, така, копирате тези неща в папката на Call of Duty, копирате и замествате, цъкате. Тук трябва да ви стане нещо такова. Ето това. След това имате една иконка Tecno Mala 3. Пускате я. Чакате в зареди, ето я. Цъкате Settings, цъкате. Пишете си името и число от 65 до 90. Аз съм записал 80. И цъкате Start One Online. И сега ще ви покажа какво става. И отново съм тук, хора. Сега сме в Call of Duty, цъкате, нали, Options, Disable Server и това трябва да са ви на Yes. Enable Server Browser и Enable Remote Consoles. И двата на Yes, те ще са така и трябва да ги цъкнете така. След това цъкате Servers, Интернет и ето излизат ви сървъри. Тук си търсите вашия, който цъкате, например, Team Deathmatch. Чакате да се конекне. Ето, конекна се. Мапа е фален. Сега ще видите, че не ви лъжа. Няма измама, няма нищо. Чакаме го. Ето така трябва, като ви зареди. По-бързо е. Waiting for other player. Цъкате, тук си избирате клас, стойно и там глупости. Ето това. Его. Ето това трябва ви е. Тоско трепа. Ето това. И си цъкате тук, дигате нивато, но и... Шит. Майка ти. И това е. Ай, чао.